Реших да се включа в тази програма, защото идеята ми беше, мисля, че създаването на туристическа агенция е едно нещо, което мога да правя с образованието си, да използвам това, че познавам езика и горе-долу, че познавам тук България като туристическа дестинация. Защо реших да дойда в България? Искам да разбера, в смисъл от тук, нали, как се действа с туристически агенции, какви са хотелите, какви са условия, как се обработва, нали, договори и мисля, че от тук е най-добро място. Да, моята идея е да предлагам екскурзии и почивки само в България. Искам да е нещо различно от това, което се по принцип предлага в Полша. Да се насочим към индивидуални такива желания на туристите. По-скоро да предлагам семейни почивки, като и екскурзии. Искам да покажа на хората, че България не е само море, а още планини и много други неща, които може да се види тук. Впечатленията ми са много хубави. Аз много харесвам тази държава. Много ми харесва тук, като хората са много гостоприемливи, много са симпатични. Фирмата всички ме посрещнаха много хубаво. Всички ми помагат, отговарят на моите въпроси, тъй като аз ги имам огромно желание да получавам колкото се може повече информация, да ми е после по-лесно, нали, когато вече ще работя сама. Всички ми помагат, дават ми много информация, така че много съм доволна от това, че участвам. Най-интересното ми е самото приготвяване на офертите, как да се свържем с клиентите, как да кажем, да питаме какво иска. И само това, защото според мен това е най-важно, нали? Да предложим на хората това точно, което искат. И после да останат доволни. След това ще се прибера в Полша и да успея да се оправя с всички документи, да отворя туристическа агенция и да работим заедно с Висталис, да станем партньори и работата да върви добре.